това, тук жълтото калчо е Франца. А това Моравото е Ингелешко. А Русия къде? Това е Австрия, това е Шпаньолско. Русия къде? А пък това тук е Данемарк. За Русия питат хората, бай Мичо, за Русия. А покажи име ти, учителке. Ето, и още нататък. Това е. Страшна работа. Велика сила. Голяма държава. Велика. Велика, я? Велика. Идам. Кандов, може да почвате. Пеят няма да дойде. Кой желая да изпитва? Коя ще излезе? Райно, излез. При автокефалната църква, благодарение на кой благодетелен владетел ни се тя дарува, като неотменимо съизволение към нашия верноподан народ, на чия писменост се четат днес църковните книги и от кого се тя създаде. Доста небрежно е преподавано. Иди си. Да излезе друга. Анки. Отговори ти на въпроса. Щом не можеш да отговориш на този въпрос, ще ти задам друг. Кои фатални причини вкараха в безотлагателна битка българския цар Крум? С кой владетел и поради какви закони изискваше всеобща почет? Господине! Нямам чест да ви знае, но вашите неясни въпроси биха затруднили и възрастните дори. Госпожице, позволявате? Кажи ми, Анке, по какво се е прославил цар Крум? Той разби пълчищата на гръцкия император Никифор. Той създаде закони против кражбата, пиянството и шпионите. Много. Браво! Коя иска да излезе? Райно, я излез ти.
Кажи ми, кой изнамери българската азбука? Нашето А, Б, Райно, кой го написа? Тайко съм, свети Кирил и Методи. Кой е милостта му? Огнянов. Огнянов ли каш? Бойче Огнянов бай Марко, учител. Учител? Такъв човек ни трябва. Нека милостта му да изпита и бай Мичевата съпка! Излез съпка, чува. Кажи ми, съпке, кой освободи българите от гръцко робство? От гръцко робство освободи българите цар Асен! Стой! Цар Асен! Цар Асен! А от турско ще ни избави Русия! Господин, тук се пръскат революционни идеи против държавата на Негово Величество Султана. Аз излазам. Благодаря ви. За мене и за моите девойчета. Госпожице, аз съм бил учител и влязох в положението. Поздравлявам ви за успеха на ученичка.